Къде си тръгнем, мишки? Да пътуваме на много дълъг път. Е, само това ли? Да пътуваме на много дълъг път. Тук ли са ми плавниците? Плавниците. Най-важно. Плавниците. Очилата и шнорхела. Палачинките сте най-важни. Не са ми палачинки. Кой каза палачинки? Отиваме за 3 дена на ловина. Да, за 3 дена. На ловина. Което е едно малко симпатично градче в северната част на Бали. Крайбрежно градче. Ще почиваме. Ще се гмуркаме. Ще плуваме. Ако плажът е поне малко подобен на този като на Амет, понеже не сме били на лавина, на ловина, не знаем точно как е, но надявам се да е нещо подобно, то тогава ще бъде перфектно за гмуркане, времето е хубаво, затова съм се екипирал. Плавници, шнорхели, очила. И сега ни чака обаче 2 часа и нещо път. Така че ще се видим направо там. Хей банда, ако ви харесват видеята, може да подкрепите развитието на канала, като ползвате линковете в описанието или ако станете част от моя клуб. Така ще се присъедините към други будни и предприемчиви хора и ще имате ексклузивен достъп до видеята на моя сайт, големи отстъпки от всичките ми продукти, възможност за бъдещо партньорство в новите ми инвестиционни проекти, ще имате директен достъп до мен в Discord сървъра ми, както и възможността да отседнете напълно безплатно за 4 нощувки в вилата ми в Бали. След час и половина шофиране героите огладняха, затова решихме да спрем някъде, където ни видят очите и видяхме, че има някакъв ресторант, нещо за ядене и решихме да го пробваме. Много интересно място, голям ресторант. Това какво е? Това е някакво магазинче към ресторанта за кафе. И в момента се намираме много високо. За съжаление обаче нямаме днес панорама, защото сме буквално в облаците. Има като мъгла, обаче пък така е много мистично. Имат хубав бар. Удобна мебел, ние сме се настанили тук. Много интересно. Да, малко се показват обаче. Ето там трябва да отидеш, оттам като погледнеш се вижда колко си високо. Виж дървецата. А, виж малко взе да си. Е, жалко няма да се види на камерата през област. Страшна панорама. Банда, съжалявам просто, че не се вижда, но тук сме страшно високо. Ресторант? И то доста голям. Тук има нещо като конферентна зала. Има горе прожектор да прожектирате филми. И тук при ясно време просто уникална панорама ще има. Но това е днес. Тези са много интересни палми, между другото. Листата им, клоните, не знам, ето там се вижда едно, са навити, така започват. Навити са и с времето започва да се развива. Навито е като охлюв и започва да се развива, докато станат тези големите листа вече. И вижте колко интересно. Тръгнахме от нас, от вкъщи, на брутална жега. Сигурно към 30 и няколко градуса беше. Слънчево пече. Тук вече сме доста високо в планината и тук е 22-3 градуса. Хладно е, даже сме с горници.
И от тук най-вероятно започваме пък да се спускаме отново, защото отиваме на плаж. И там също ще е горещо. При малко повече късметото, като ни дойде яденето и хапнем, може да се разчисти от облаците и да ви покажа панорамата хубавата. Малко се изясни. Не знам дали може да се усети, но много сме високо. Къщите са като точечки малки и е много триизмерно, защото има върхове, после някакви падини, пак върхове, низини, равнини. Е, там докъдето ви стига погледа е равнина. И толкова бързо ни го приготвиха, сигурно за 5 минути, няма и 5 минути, как я направиха тази пица? На кой е най-хубаво? На тати, пилешката пържола, твоите fish and chip, маргаритата пица или на мама? Моето най-вкусно. Намръзнахме се достатъчно за един ден. 22 градуса. Време да се стопим към плажа. Направихме пит-стоп, заредихме. Много доволно от храната. И отиваме вече с готовност да се гръкаме. Ще има време, един следобеден плаж. Ще направим. Да, ти нощно ще направиш. Започнаха и да идват хора. Макар че тук реално не е специална някаква туристическа зона. И тук ги изсипват с автобусите. Идват по... Те се движат по 2, 3, 4 автобуса, когато са тръгнали някоя друга по-известна дестинация и правят почивка като нас. А мишките се заиграха с някакъв паяк. Намерихте ли паяк? Майката паяк ли? Определено, баща. Пристигнахме, Емилус. 35 градуса. От 20-22, сега сме пак на 35. Слънце, както виждате, пече яко. И се настанихме. Това е нашата вила, която се казва Вила Пути. Вила Пути. Малко средиземноморски стил. Бяла, светла. Минаваме от тук през градината и вече се вижда морето и рибарите. Е, къде са симпатягите? От тук мога да ги наблюдавам, да видя какво ще изкарат. Там в далечината се вижда един остров, това също е остров Ява, където е столицата Джакарта. Айде, първо ще отидем насам. Тук имат общ басейн и ресторант. Даже още не съм ходил. Сега ми е за първи път. А, това може би някаква друга вила или... Или тук им е спато. И аз не знам. Я да видим общия басейн. Между другото споменаха, че всички вили те са само 8. Са заети. Хелло. Много екзотично. Ето го басейна. Ей, огромно газебо там. Я да видим насам какво има. Това си е нашето плащче. Ето ни е вилата. Излизаме се тук на черен пясък. Може би това е ресторант. Да. И това е ресторант. Вижте каква хубава градина има. Ао, мале, сега само се преобличам и влизам вътре. Скачам във водата. Супер чиста е. Много ми е интересно какъв ще бъде подводния живот тук. Супер сладулски ресторант, където ще обядваме и ще вечеряме.
А елате сега да ви покажа вилата с две спални на два етажа. Какво стана сега? Взеха ли ни спалнята? Да. Откраднаха ни спалнята. Много е хубава. Откраднаха ни спалнята на втория етаж. Здрасти! Че ще спат тук на терасата. Така, имаме шезлонги, но няма кой да се пече. Имаме собствен басейн, който обаче в момента почистват се, още третират водата. И затова изглежда така, но и честно казано, ние ще бъдем на плажа. Имате прекрасна веранда. И тук влизаме в дневната. Огромна мека мебел, много удобна, с телевизор. Тук е детската спалня, която са ни откраднали всъщност. Ще видим как ще се разберем с Ваня. Hello, handsome! Тук е трапезната маса и кухнята, която няма кой обаче да я ползва. Няма кой да готви. Ще си ползваме ресторанта. Обаче гледката е страхотна. Задния вход и от тук нагоре към мастър бедрума. Шефче, аз не си давам спалнята. Но има вана! Ими добре, ще ползвате ваната. Обаче после ще си... хубавата спалня не взех. Да виж банята, колко е хубава. Хубава е. Лешо, ти винаги искаш да бъдеш някъде с банята. Ето, направете си деца и вече нищо хубаво за вас няма да има. Всичко ще е за децата. Така ми е оризови тераси и планини. А Гунга видя ли как се вижда? Не. Къде от тук Гунг се вижда? О, че хладничко, тук е климатика. А вижте каква тераса готина има. Трати, а пък виж това! Е, тук ще спим, нали? Да, ясно. Там няма работа Гунг. Защо, ако сме... Защото там е Джава. А Гунга е там надясно, трябва да е. Той е на изток. Ще се преобличаме ли да ходим направо? Да! Да не влизаме сега. В водата. Кога? Аз искам! Аз искам да влизам, да се къпя. Вижте колко е спокойна водичката, няма вълни. Перфектно е за плуване. Тук е плитко. Айде да се мятаме, бързо! Готови ли сте? Не, не съм готов. Още съм на обувките. Не. И не съм слагаш на обувки. Много е готино, много е интересно, свежарско, бяло с синьо, на плажа, хем виждате планини, имате оризови тераси, имате плаж, много екзотично, средиземноморско, интересно, много по-различно от мястото, където живеем. Нощувката тук е 320 лева. Като ви се включва закуска. И ако трябва да направим някаква оценка на вилата и на резорта, можем да кажем, че е доста добър, приятно изглежда, вибрациите, вайба, както се казва, е много приятен, но са лечи си, че са старички. Тоест, самия стил е окей. Даже самия факт, че, да кажем, боята е паднала, че дървото е напукано, има някакъв чар в това нещо, защото такъв е стила. Проблема е, че можеше да бъде една идея по-чисто.
Личи се, че има занимарени, да кажем, пердетата или пък не, баните се виждат, тук там е някои пайжени. Можеха да се постараят малко повече, затова малко ще занижим оценката, но цялостното усещане е приятно. И най-вече, че в крайна сметка се намирате точно на плажа. Няма никой покрай вас, много е спокойно, много е тихо. И ние сме вече готови. Взимам плавниците и се мятам. А, забравих да спомена, че Ловина е известна със своите делфини. Това е една от най-известните туристически атракции тук. В 6 часа сутринта се става, даже предложиха ни го, само че чудим се все още. Нещо ни не се става толкова рано. 6 часа тръгваме, значи ние трябва да станем в 5-5 и нещо. Да се оправим, да се закусим, за да влезем с лодка и да наблюдаваме делфините, а те са буквално десетки. Плуват покрай вас. Ще си помислим. Ама ние сме виждали. И делфини сме виждали, и костенурки съм виждал, докато се гмуркам, и скатове съм виждал, и акули съм виждал, змии, каквото се сети. Така че не е кой знае какво нещо за мен специално, нещо, което не съм виждал. Стига толкова, защото не издържам вече, искам да влизам във водата. Оказа се, че само на 20-на минути от нашата вила има някакъв увеселителен парк и той изобщо не е малък. И сега решихме да направим една изненада на децата. Тук има някакво вакче. Бързо вакче минава над самолета, виенско колело. Доста неща има. Айде да разгледаме сега. Там ще става бързо! Мамо, дръж се! Значи с 3D очила. Обаче духа вятър и пръска в лицето вода. Готови ли сте, мишки? Let's go, baby. Готови ли сме за Canyon Coaster? Canyon Coaster, окей. Опашката, внимавай! Тук има река, може да има крокодили. О, тук 100% има крокодили, да знаете. Ето го и Спайдърмен. Това Мегатрон ли беше? Капитан Америка. Не, не пипай гапка. Само гледаме те. Не пипаме. Айде в пещерата. Оглеждайте се за зомбита. Защо съм толкова много? Как направи тази магия? Как ста? Как станахте толкова много? Нямам си представа. Нямам си представа. Как ми се
отива. Чакайте, вижте, имаше чудовища. Трябва много тихо и в същото време бързо да клекнете между двете, да клекнете и да се мушнете. По средата! Мина, да, не мина. Габи, надясно! Айде, качвайте се в каляската. В каляската се качвайте. Дани, виж горе! Габи, сигурна ли си, че можеш да го управляваш това нещо? Можеш ли да го караш? Май, не можеш да караш, не? Защо се качихме тогава? Защо ме излъга? Ми сега? Ето сега ти имаш леко наляво. Завивай наляво. Точно така. Мале, колко сме висок. Дръж се, мамо! Ти защо си горе? Капка на голямо. Викаш, трябва да издържи тази, нали? Да не мърдаме много. Ето сега сме на най-високата точка. Още малко ще стигнем най-високата точка. Човечната вишка за малки долу. Къде отиде твоя приятел? Шест часа сутринта. Още не мога да се отворя очите. Обаче, само като погледнах навън, събудих се рано, на спан. И като погледнах навън, колко е красиво, казах си, трябва да станам. Тук не мога да се излежавам. И за съжаление днес се тръгваме. Беше прекрасно. Няма такава тишина. Невероятно. Точно това се мислихме с Танчето, че ако взимаме парцел, който да бъде до океана един ден, той задължително трябва да бъде на пясък. Вилата трябва да се намира на пясък.
може да е само на две крачки от плажа, не се брои. За да усетите това чувство на да бъдете на брега на океана, трябва да сте ето тук. Рибарите вече са на позиция. И готиното на това местенце е, че има само местни. Не може изобщо да усетите, че има туристи. Не е такова туристическо място. Защото на предишното място, което също много ни хареса, на Амет, имаше повече туристи. Имаше повече вили. Докато тук може да усетите истинския живот на местните хора. Още не са отворили ресторант. Ей, жалко от тук. Так му изгрява слънцето. И да видите какъв живот има във водата. Пълно е с риби. Може да видите делфини. Просто ако се загледате за малко по-дълго, може да видите делфини. Огромни петна от риба се появяват някъде във водата. Виждате в един момент как става една пяна бяла. Малко по-навътре. И рибите започват да скачат. Ама направо извират. Облаците тъкмо прехвърлиха планините. Като вълна, цунами се изливат точно над върха. Май започвам да гледам парцели, първа линия. Ама първа линия, не втора, не трета, само първа. Между другото има доста свободни парцели в околността. Най-вероятно ще има такива, които да се предлагат. Банда, това беше от днешното видео. Ако имате път към Бали, искате някой път да си направите почивка, може да помислите за ловина. И то не в някой хотел, голям хотел, а в ей такова място. Ще оставя даже линк в описанието под видеото, специално за тези вилички. Защото смятам, че се заслужава. Много е красиво тук. И пожелавам един ден да го видите и да го усетите това място. С вас ще се видим само след 7 дена, защото аз трябва да си изпия кафето на пясъка. Ей, там. При танчето. Да й правя компания. Чао, чао. Thank you.